Здравейте хора, от тия части е четвъртата. Една гривна и така започвате на Хикс. Взимате още един еластик, помнете в какъвто искате и с третия еластик го слагате. И прави. Ето пак ще покажа. Вторият еластик така. И го пренасяте отгоре. И така по същия начин, чак докато не стане готова. Ето сега как стана, няма да я правя до край. Хващате тук, знаете. Ето с кукичката. После и така. Така. С тази кукичка. Но чак като е готова, не дейте така малко. Просто искам по-бързо да суши. Така се получава. Това е всичко от мен. Направихме 4 гривни с 2 клипа. Довиждане.